Здравейте хора, аз съм Николай БГ и сега ще ви покажа моят YouTube канал. И искам да го направя, направих този видеоклип за тези хора, които не са се абонирали за мен. Ви моля, които не са се абонирали за мен, да се абонирате за мен, а аз ще се абонирам за вас. Пишете Николай БГ. И този първият видеоклип, който пише Николай БГ, 25 видеоклипа, 50 абоната. Това съм аз, имам 51, но не знам защо на заглавието ми е така. И ви го показах, например, този първият видеоклип, който му направих, написах му грешно заглавие. И моля да се абонирате за мен. И аз ще се абонирам за вас. И моля ви, лайкнете ми клиповете, а аз ще лайквам вашите. До скоро!